Събеседникът на Дарик. Поредният гост на училището за креативно мислене дойде от София с обемна папка творби и вълнуващ разказ за илюстрацията и анимацията. Майя Бочева е художник с дълга практика и значителни успехи и популярност. Работи усилено, казва, че по 12 часа на денонощие, като същевременно гледа своята малка дъщеря. Не може да не рисува. Прави го от малка, прави го докато почива, докато пие кафе и дори веднъж, лежейки в болница, когато и било забранено да се движи, пак рисувала. Разбира се, като всеки уважаващ се художник, притежава дневник за скици, който я съпровожда винаги. Допреди 2 години рисувала само на ръка, дори илюстрациите после да преминавали дигитална обработка, винаги първите скици били на ръка. Но наскоро получила подарък графичен таблет и открила колко е лесно и хубаво с новите технологии. Всъщност Майя Бочева обича новото и крачи през света с любопитството на децата, за които и работи. Нейните произведения са предимно за деца. Илюстрации на книги, на учебни помагала и пособия. Стилът ти, веднъж запомнен, е абсолютно разпознаваем. Нейните оригинални герои могат да се видят и върху серии материали за творчество и училище, като моливи и пластилини. Майя пише и историите за някои от кампаниите и поръчките, които й възлагат. Като винаги, героите й носят забавни имена, подчинени на родния език. Леля Мащерка, Иви и Енчо в книжка на компанията EVN и други подобни. Винаги много креативни и запомнящи се. Сред важните и проекти са популярните и смешни рекламни клипчета на млечни продукти Пършевица с главни герои крави и кози, които сигурно всички помните. Както и първите книжки за разделно сметосъбиране. На всички фирми, които го практикуват, все са нейно дело. Това са и първите и книги игри, в които влага много занимания за четящите. Сега Майя Бочева мечтае да се развива именно с интерактивните книги от ново поколение. Кръстила е проекта си Туй Онуи, а първата книга носи името Кой свет на луната. Вече е издала 4 от колекцията, които са на пазара, първоначално с дискове, а сега вече с приложения за таблети. Майя не споделя притесненията на повечето родители от таблетите. Тя смята, че и книгата е виртуален свят и не бива да дърпаме децата назад, защото в таблета те играят и научават също много, дори повече, мисли тя. Друго важно, което трябва да кажа в аванс за Майя, е за нейното образование. Кандидатствала е в надфис Кръстю Сарафов с анимация, но за нейно учудване имало изпит с рисуване от натура, което е затруднило. Тя смята, че е странно, защото повечето професионални аниматори всъщност признават, че не могат да рисуват от натура. Впоследствие учила едногодишен курс по анимация в София, където казва, че е усвоила занаята съвсем по западен образец. Всъщност тя и не одобрява много източната школа от руски тип с водещ мастер-учител, защото смята, че той прекалено силно може да повлияе на стила на своите ученици. Завършва нов български университет, след което следва шеметната й кариера на успешен художник, илюстратор и аниматор. Майя Бочева е позната и като Уики, прозвището й от форума Графила. Уики идва от Щатите и значи вещичка. Успях да поговоря с нея след гостуването й в Добрич и представенето в училището за креативно мислене. Чуйте разговора ми с художничката. Впечатлих се от това, което казваш за ученето, че понякога може, попадайки в така привидно, да кажем, елитно популярно училище в академията или в художествена гимназия, така да се случи, че прекалено много да се повлияе на стила ти. Ти как учи и всъщност кога го усети? Убедена съм, че това се случва с всеки един. В смисъл, както при възпитанието родителите повлияват на децата си и ги променят, така и учителите просто дори да не искат, те им повлияват на стила. И сега има един момент на озряване, както при възрастния, който в един момент се оформя като личност, така и при художника. Един момент, в който преодолява това налагане от страна на учителите и открива стила си. Въпреки, че той е един комплексен път, по който и това влияние от учителите неизбежно се отразява и в стила ти. Няма как да не се случи. Как се случи при теб? Как разви рисуването си? Защото рисуваш от така, много време, от малка. И кога намери своя стил?
почти умишлено съм си го търсила стила. Значи след завършването в университета започнах много, аз много обичам да прерисувам. И това, което едва ли не е забраненото да прерисуваш от други художници. Имала съм учители, които са ми го забранявали това. Казват, не е добре. Примерно, мисля, че Леонардо да Винчи на времето е казал, че човек е хубаво да рисува само от природата неща. Не, е хубаво да прерисува от други художници. Но мен страшно ме влечеше. Даже имах една детска учителка, ходех в една детска школа по рисуване. И по същия начин не ми даваше да прерисувам. И аз много съм изпълнителна. И като дете и вярвах и не прерисувах до момента, в който спрях да входа в школата и вече се почувствах напълно свободна да го правя. И започнах да рисувам. Обожавах Дисни, филмчетата на Дисни. Аз съм плакала от, не от историките, които се случват, а от визията, от това колко красиви изглеждат. И ги прерисувах и единствената разлика е, че ги променях малко. В смисъл да украсявах си ги, да отцветявах и така както на мене ми харесва. И реално лека по лека започнах да взимам от тук от там това, което най-много ми харесва. Така че буквално се получи една компилация, съзнателно или не, от неща, които са ми харесали. И съм си ги обърнала в нещо общо, което да е мое си. Не те плаши работата, рисуваш по-много. Как промени творците влизането в толкова технологично време от предишното, което всъщност стана доста бързичко и за доста кратко време? Еми да, това си е стрес за всяко едно отношение, не само за творците. В смисъл, наколкото по-възрастен човек това се случва, толкова по-трудно му е да влезе в новото. Но всъщност истината е, че това не е само за рисуването, а наистина отнася се за всичко, че човек трябва да се пригодява лесно към новите неща, да не е консервативен в мисленето си за всяко едно нещо. И всъщност това е, което прави хората му да са по-млади по-дълго време, да са по-живи и духом, когато са в крак с новото, когато не се затварят в познатото, а са отворени за всяко ново нещо да го приемат. Въпреки това, аз дълго време обичах да рисувам скиците на ръка. Но наскоро се здобих, останалото го рисувах дигитално, но скиците си правих на ръка. Обичах, аз и сега обичам естествено допира на хартия, значи това са незаменими неща. Те не означава, че едното заменя другото, то винаги си остава. Но отскоро се здобих с един страхотен таблет, който просто по-добър от листа хартия, няма какво да се лъчим. И вече мога да кажа, че много съм се причислила към дигиталните художници, защото просто ти дам много по-голяма свобода на изява. Това е една техника, техника, както четката и акварела е техника, така и таблета за мен е техника, с която мога да се доближи най-много до това, което искам. И има хора, които казват, добре, то е лесно, защото е нарисувано на компютър. Но реално не всеки, който може да седне на компютъра, може да го нарисува и се оказва, че не е толкова лесно. Компютъра не рисува сам. Той е инструмент. А от дистанцията на времето, смятате ли, че са били прави? Казахте, че ви е било странно на времето, че има изпит по рисуване от натура за да кандидатстваш за анимация. Дали все пак няма някакво основание в това? И разбира се, че има по принцип е нормално да минеш първо през анатомията, през стандартното, за да можеш да почнеш да го изкривяваш. От това, че във ВИТИС изпитът е свързан с анатомия, стигнахме до Нов български, в който имах един преподавател, страхотен, трябва да отбележа, няма да казвам кой, но той примерно не обичаше натурата и ни го беше махнал като предмет. Не искаше да учиме натура, защото смяташе, че ще ни вкара в едно русло, докато предпочита мисленето ни да е тотално неангажирано с това. Тази модерност, това да си в крак с новото време, децата сигурно помагат за това. Работите предимно за деца. Те ли ви поддържат млада и това отношение към новия свят? Ами в момента покрай личния ми проект Туйно, и който е мултимедиен проект с интерактивни приказки, книги, към първата има апликация. С този си проект много обикалям по училища, по детски градини, по библиотеки. Сега имам няколко представяния пак в различни градове. И с децата сблъска винаги е нов, винаги е интересен, те винаги имат страхотни нови идеи, винаги са... Те са си безкрайен извор на вдъхновение, няма как да не са, защото при тях всичко още не са влязли точно в тая рутина, в която възрастните и мисленето им не е обременено. Връзката между вас и децата, то е случайно ли стана така, че работите предимно за деца, или това, което имате детско в себе си, то май, си говори? Да, май съм си едно непораснало дете, просто защото дори този проект всички мислят, че съм го почнала покрай дъщеря ми, но реално го започнах преди да се роди тя, смисъл, още даже преди да забременея го започнах, но се появи точно с нея, смисъл, бях бременна, когато издадох книгата си и месец по-късно се появи дъщеря ми. Първата ми книга, пред кой Светна луната, отличния ми проект.
Разкажете повече за този проект и всъщност как ви идваха идеите да развивате това, да става от интерактивно, да е на диск и сега вече с най-най-най възможно актуалните форми? Ами това е поради една борба вътрешна в мене, дали обичам повече илюстрацията или анимацията, и всъщност и двете ги обичам толкова много, че ги съчетах в едно, и тъй като обичам и игрите и съм правила игри, направо направих една компилация от приказки, които хем се разказва историка, хем в нея има вплетени различни игри, от подреждане на часовника, на цифрите на часовника, търсене на думички, предметчета, т.е. имат образователни елементи, до това, че в нея има много анимация, която пак аз съм правила с помощта и на други добри аниматори. И в крайна сметка се получи един мултимедиен проект, който оживява и в книгите, и в филмче, и на таблет като апликация «Кой свет на луната». Има ли интерес към такива книги, към такива нови издания и въобще как става връзката между твореца и книжния пазар в България? На хората им е страшно интересно, защото не са виждали такъв проект. Реално преди това го предлагах на няколко издателства и те се изплашиха, защото не бяха виждали такъв проект, не знаеха как ще реагират. А хората са отворени на всяко нещо, което е интересно. Нищо, че е ново, даже още по-интересно е за всички. И за сега има доста сваляни играта, доста добри коментари, рейтинга е много висок, което аз така съм изненадана и щастлива. Имаме две международни награди, само по апликацията, едната в областта на образователните апликации, в която представихме България, тя беше единствено с нашия проект представихме в тази област. Този конкурс е с подкрепата на ООН, на Дисни, и там спечелихме първа награда сред близо 180 страни. Така че имаме, може да се каже, че имат успех, а книжките са на пазар от една година, така че първо им предстои, надявам се, да се развиват все повече. Аз издавам тук в рамките на 2 месеца, издадох 2 нови книжки, сега вече са 4 книгите от Туюнуй. На къде гледате за напред? В главата ми е гънжат страшно много идеи. В основата искам да останат тези приказки и към тях да се разраснат още множество книги, множество игри. Искам и се да направя настолни игри. Всички те ще са с образователни елементи. Сега най-новата книга, която правя, 2 пъти по-голяма, с още много-много повече игри, които са свързани пряко с неща, които учат в първи и втори клас. Тоест имам така много практическо предназначение. Така че много са идеите, лека по лека ги осъществявам с бавни и леки стъпки. Вие слушате Българското национално Дарик радио.